Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Лошите момчета в Даскало. Преди да започнем с този епизод, ако искате още на играта, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че в четвъртък ще съм наживо и за първи път ще съм наживо, докато имам рожден ден. Така че не изпускайте стрима тогава. Разбира се, ще бъда наживо в стрим канала, а линк към него ще откриете долу в описанието. А сега, да започваме. Ден пети. Трябва да скоча върху 5 ученика с Pogo Stick. А знаете ли кое е най-интересното? Аз миналият път май намерих Pogo Stick-а и сега не знам къде е. Добре. Пътят на логиката трябваше да е точно в баскетболната зала. Окей, взимам си един такъв. И... Я да видим. Оп! Добре, смачках един тежък нокаут. А, оцеля пича, бе. Добре, вече двама. Нека излезем от тук. Ох, как си шивам главата. Айде на госпожата. Елате, госпожо. Бъй, не мога да я оцеля, тази е много гъвкава. Защо? Тази е имунизирана против погостикове. А, добре. Калосах я, най-после. Боц. И последен. Готови сме. Направо отивам така да си взема и следващата мисия. Този ден не ме подгони. Учито като ме подгони. Гадеям. Ела. Защо бягаш, ела? Йоу! Въй, аз направо я изпратих извън училището. Добре, си полетя. А защо монстърът не е с мен? Защото спинка. Сладура. Следващата ми мисия е да започнем. Бой с храна в кафето, моля. Окей, ще се хвърляме с парчета торта. Как ми си яде тортичка в момента, маля, ако знаете. Добър ден, гаден готвач. Тебе много те мразя, нали знаеш? Сега, как да взема храна? О! Пляс! Аз седя! Не бях аз! Добре, този знае, че съм аз. Къде имам? Помощ! Ела. Ела, шиш кебаб такъв. Ти мене ли шудряш, бе? Кюфте! Ела. Пича, как се стъква във вратата? Леле, пълен трол! Вкарах го приготвача. Дали ще може да излезе оттам? Не, той е твърде дебел. Приспах го. А така, мале, колко па имаше. Абе, господин готвач, дайте нещо за ядане, гладен съм. Той дори не работи. Децата ще умрат от глад. Аз за първи път разбирам, че мога да хвана такова нещо. Ще пляснем готвача. Да си знае, че му е гадна храната. Мале, аз мога да го убия така. Чакайте. Това ще бъде по-готино. Не само да го напляскам, ами и да го утрепя. Стой мирен! Така, долу. Представяте ли си да ви убият и да умрете от замеяне с храна? А, what? Добре, това го оцели, но не му свали хелт. Пича вече е имунизиран. А така, утрепахме го. Мале, той имаше по-малко пари от ученика. Другия готвач, такава ли смърт заслужаваше? Сега се сетих, че в моето даскало имаше столова. Повечето неща бяха гадни. Няма да се лъжим. Така, следващата мисия, господа. Да хвърлим самолече в офиса на директора. Окей. То по-скоро тук идеята ще бъде... Какво да му напишем? А, то е затворено. Ще трябва отвън някъде. Сега. Ще бъде цяло чудо, ако... Да. Ето този отворен прозорец е точно за неговият кабинет. Какво да му напишем? Господин директоре! Свърши ми писането. Който знае, знае. Хвърляме! Я да им сега дали ще го оцелим. Ако мога и точно в него... О!
Видяхте ли какво имаше вътре? Почти съм сигурен, че видях жена вътре. О, вие, господин директоре, какъв мръсник сте. Нека видим пак. Бързо, бързо, второ самолет, че се скрита камера. Така. Не, тя избягала. Значи ще си върна записа. И ще се убедя. Ето я! Ето я! В другия ъгъл се е скрила. Ах ти, господин директоре, мръсник такъв. Това ученичка ли беше или госпожа? Нека видим. Дали директорът е педофил? Така. Господин директоре, какво правите в този ъгъл? Тя е изчезнала. Аха! Скрива се за шкафа, погледнете! Тя знае, че аз идвам. Ами... не мога да преценя дали това е учителка или ученичка. Смисъл, хем едновременно ми изглежда и голяма и малка. Една някаква игра ли играя, че седят в двата ъгъла на стаята? Много интересно. Добре. Ученичка е. Тук буквално има същото NPC, което е на ученичка, така че... ау! Ау, свипах ви. Сега ще ви докладвам. Ще имаме нов директор скоро бъдеще. Добре, и следващата... мисля, че предпоследна мисия за днес. А, да откраднем футболната топка. Ние това вече няколко пъти го направихме без да искаме. Чакайте преди това обаче да се хилнат, тъй като... там може да ме поступат. Или поне да се опитат. Кога ли ще ми дадат мисия да сгазя някой с това нещо? Така или иначе го правя, поне да има смисъл. Така, взимаме топката. И правим хоум рън! Гледайте сега. Раз. А! Отключихме джетпак! Ох! Не мога да хвърля топката. Това е много лошо. Добре, ще си я прибера в сака. И тя изчезна! Оле майко, сега ще ми прибият. Как мога да се измъкна от тук? Може би от трибуните? Да. NPC-тата не са направени да могат да изкачат такива неща, върху които се налага да се скача. Еми много жалко, вие губите. Аз мога ли да ви запаля? А! Добре де. Разкари се от тук, изрът! Вай, този е имунизиран против огън. Но не и против пожарогасител. Проблемът е, че не мога да го убия така. Лека. Не, далеч. Ох. Дали ще ги пребия едно в пет? Въпреки дали че са бъгнали, де? Би трябвало да имам преимущество. О! Един долу. О, този тук сега ще бъде много лесен. Така, долу, втори. Е, парите му паднаха под скамейките. Това не е честно. Тези дори се отказаха. Дадоха срендър. Ще бягате, мишки, няма къде да ходите. А така, припадай. А, защо ми се струва, че парите ми не са мръднали? Много интересно. Къде е този джетпак? Искам да го взема. Поне да ми бяха показали в стаята, в която се намира. Поне знаем, че ни очакват още много яки и готини мисии. Ние миналият път така отключихме по-гостика. И по пътя на логиката аз го открих, че в баскетболният салон. Четпака, може би в стаята за науки? Сега ще разберем. Трябва да хвърлим поредният фаеркракър, само че в библиотекарката. Добре. Ако я е тя, най-вероятно след като влезем в библиотеката, ще ни светне. Но нека отидем и да купим, тъй като аз изхарчих последният по унази госпожа. Магазин шегички. Добър ден! Между другото, този магазин е направен незаконно тук, тъй като не би трябвало да могат да се продават пиратки и заря до училище. А сега, най-големият проблем. Къде аджиба се намира библиотеката? А, ето я, Reading Room. Вай, за първи път идвам тук. Госпожо, учениците ви правят бъркотия. Има хвърлени книги на земята. А, има и пари! Добре. Топ ви е библиотеката. Все така да е.
А защо вие седите като... О, не, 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 не! Тя ме видя, че искам да я утрепам. Защо обаче не ми го зачете? Най-вероятно трябваше да умре. Аз как я изкарах през прозореца? What the fuck? Абе, то трябва заряд, не... Не кракър! Ау... Добре, де. Добре, че ня убих. Защото погледнете. Започва да се държи тя за черния дроп. Упси. Като оправдание ще използвам това, че... Че станах преди 20 минути. И това видео го снимам сутринта. Нещо нетипично за мен. Просто програмата ми... Охо, пари. Просто програмата ми тази седмица е толкова натоварена, че трябва да ставам по-рано и... И по възможност да снимам видеята си по-рано. Като пусна лайфът в четвъртък, ще си поговорим надълго и широко за това как съм си прекарал през празниците, какво съм правил. Ще отговарям на ваши въпроси и така. Ще разберете повече. А сега да и направим честита нова година на библиотекарката. Раз, два, три! Пак не ми го зачете! Ама тя умря! И добре, това как се очертава да го мина? Тук поради незнайна причина ми свети още някой. А друга госпожа! Добре, малко логично шефката на библиотеката да не е в библиотеката постоянно, а да седи в някакъв офис. Аз май току-що усъкатих невинен човек. Упс. Добре, време е да го направим. Заставаме тук. Приклякаме. Вадим нашето тайно оръжие. Изправяме се и действаме бързо. Мръдни се, бе! И това гръмна много по-скандално. О, я погледнете! В салона по химия! Аз ви казах. Така да е, аз казах по науки, но да. Химия и науки. Трябва да атакуваме госпожата по математика с нашият купидонски лък. Да я накараме да се влюби. Но преди това, да намерим онази отвара. И джетпака. Това също го бяхме отключили предният път, но нямам идея какво е. Нека го вземем. Какво си ти? Gravity Weapon! Джетпак! Трябва да съм си освободил ръцете. Добре. И отварата беше някъде тук. Къде е тази отвара? Ето я! Не! Въй, аз не надрусах. Ставам... Хълк! Боже мой! Стара Хълк! Майко мила! Е, това не съм го очаквал. Ей, сега! Елате ми, бе! Елате ми, мишки! Тук ще те бия с голи ръце. Въй, къде го изпратих? Боже мили! Погледнете само къде ги тупам! Е, това е най-скандалното нещо, което съм виждал. Ляв десен гей, как се прави? Да ви напомням ли, че имаме и ракета за изстрелване? Пак ви казвам, макар и тази игра да е някаква съвсем рандъм, наистина са я направили много забавна. Добре. Майко мила, как скачам. За жалост това нещо обаче е за време. И скоро ще изтече. Но, ние можем, докато сме Хълк, да оцелим нашата госпожа по математика. Бум! Не я оцелих. Бум! А така, долу! Я сега да кажем на лошите момчета да ни дадат нова мисия. Със сигурност аз съм по-лош от тях. Но няма да ги бия в момента, че много ще им дойде. Добър ден, мълчугани! Трябва да направим пожар, да вземем пожарната и да я хвърлим в океана. Е, това вече е скандално. Дори няма нищо общо с даскалото. Ами добре, нека предизвикаме един пожар. Ето така.
Сега, докато мога да скачам на високо, да видим откъде ще дойде пожарната. Чувам я от някъде, но не я виждам. Ау, станах човек във въздуха. Добре, че не се усъкатих. Ето е пожарната. Добре, добре, добре. Отивайте вие да действате, господин пожарникаре. И аз отивам да действам. Краден пожарна, дами и господа. Оле, въй, управлението е толкова дървено. Е, не. Наистина. В някои отношения играта е топ, но в други не е. Еми, салам алейкум. С богом пожарна. Направо влизам с нея във водата. Така. А, пропаднах? Добре. Поради незнайни причини не... Маля се. Ау. Добре, че океанът има дъно. Здравейте, господин Акула. Моля ви се, не ме изяждайте. Миналият път ви нахраних. Бъдете добър с мен сега. А така. Време е да пробваме и джетпакът. Уха! Добре. Той е безкраен поне. Това е много добре, защото от сега нататък ще ми улеснят мисиите адски много. Ще мога да го използвам за транспорт. А много ми е интересно дали със оръжието за гравитация мога да хвана човек. What? Еми, приятел, с богом. Ти отиваш в друга вселена. Чао. Добре, не е чак толкова силно, колкото си мислех. Отиде в друга къща. Ако не е друго. Следващата ни мисия е... What? А, да бе, то наистина, че имаше коне. Трябва да вляза в даскалото с кон. Ще бъда принц на бял кон. Ето там са кончета. Това поне го научих. След толкова епизоди на играта, научих къде са конете най-после. Мале, надявам се да пуснат и апдейт преди да я приключа. За да може да цъка малко повече. Айде! Артър от Red Dead Redemption пристига. Пепеляшке! Къде си? Идвам да те взема! Знаете ли какво? Това мога да го подаря на господин директорът. Така. За това, че не ме изгони от даскалото. Ето, господин директоре, нося ви кон като подарък. И след малко като се изака, ще видите. Тя, ако не завърша с отличен и не ми даде дипломата минимум една година по-рано, това ще бъде срамота за този прекрасен подарък, който му направих. Мале, аз вече от половин час съм в играта, направо не мога да повярвам. Трябва да изстрелям 5 човека с гравити оръжието. Окей. Ето, че ще ми влезе в употреба. Къде да ги изстрелям обаче? Трябва да е на някое по-интересно местенце. Дали да не се опитам да вкарам някой в баскетболният кош? Дали ще се получи това? Ви знаете ли какво? О, не. Този ме видя. Трябваше да го направя просто. Сега ще ям наказание. Добре, хващам го. Само да не ме набие, докато съм го хварал, защото знаете, че... Да! Всичко е възможно в тази игра! Пичето, като е хванат с гравитационно оръжие, ме хвана за ухото. Да. Така, време е за хоумрън. Кой ще бъде доброволец? Ето ти, защото си по-голям. Айде, раз, два, три! Целих оградата. Добре, няма хоумрън. Трябва да го изкараме. Ето така. А, има невидима стена. Милите хора. Напразно излетяха. А дали мога да хвана контейнер? Не, това работи само за хора. Ех. Ще сте много яко, ако работиш и за предмети. Добре, нека хванем един ученик и да се опитаме да го вкараме през прозореца на дирекцията. Така, прицелваме се. Може би малко по-нагоре или не знам. О, доста по-нагоре. Е, айде де! Значи, няма да си спра мисията пък. Докато не вкарам някой, няма да приключа. Така. Ей, това беше много близко. Ела тука отново. Ти влизаш.
Ай, колко е близо! Хайде! Let's go! Влезе! Страйк! Айде! Следващата задача е... Дойде времето! Да газим хора с валяка! А на мен ми се струва или рязко играта стана адски по-тиха? Буквално до преди малко беше два пъти по-силен звукът на играта. Така, приятели! Заповядайте! Господин учител, умрете! Този направил на пейката? Да, аз дори не го сгазих! Той се сгъна! Пича, отупвах се сгъна! И тези двама там. Добре, готови сме. Това беше изи. И честитка! Минахме ден 6-ти! Ами хората, тук ще приключваме с днешния епизод. Ако искате да реагирате следващия възможно най-скоро, не забравяйте да разчупите лайк бутона, да оставите по един коментар и разбира се да се абонирате за канала ми, ако сте нови. Благодаря ви, че гледахте, ще се видим в четвъртък на лайфа и чао-чао от мен!